Добър ден! Правя това видео специално за да се обърна към Полина Свиленова Петкова, родом от Търговище, живяла в Созопол, след това във Варна, в Несебър и последните 3 години в София. Полина, не знам какво чудно ти влезе в главата, какво ти се случи или всъщност винаги си била такава. Но моето търпение се изчерпа напълно и тези 2 дни, в които чаках да се случи нещо, което да промени крайния резултат, очевидно не се случи, дори ти отново се опита да направиш номер. Погледни тези неща, които съм качил, малко са, но са достатъчни, за да видиш какво беше направено за теб и да видиш какво унищожи